Продължаваме нашия разговор с колегата Георги Николов от Софийския университет Св. Климент Охридски, на необятната и много така съкровена за всеки българин тема за цар Самуил. Да продължим нататък с усилията да бъде издаден този... Щях да кажа Софийски, Охрицки, но не са... Софийски, Софийски, както вече се нарича да да. В продължение на почти четвърт век Петър Шрайнер на няколко пъти стоя за по-дълго време в България и го изследва. И за да, така да се каже, да обобщя резултата, ще кажа, че това, което той откри, е, че това е един от най-старите ръкописи на Схилица, може би преписван непосредствено от самата хроника. От самата книга. А има ли връзка с Михаил Деволск с е, Винския не, ръкопис? Не, той е от друг, друг клон, така не. да се каже, от ръкописите, които се отделят друга клонка, но... Самият ръкопис сам по себе си не, пред... не дава нещо ново за историята. По-ценното е това, че в полето на, на този ръкопис, който се е намирал в Охрид, някой високоинтелигентен човек е написал над 300 приписки. Повече от Михаил Деволски, реално погледнато. А... Да кажа само Михаил Деволски е един епископ от Охридската архиепископия, който е притежавал ръкопис на. На скилица и, и го е, е добавил. Преписал го е добавил неща, които очевидно са се знаели тогава. Появата на този виенски, така наречен да описва в начало, началото на 20-век, ако не греша, прави нещо като малка революция в нашите знания. Сега всъщност може сме в навечерието на една още по-голяма революция. От тези 300 приписки, около 30-40 се отнасят за българската история, останалите са за византийската история. Те никак история. не са малко. Да. Като тях половината се отнасят пък за цар Самуил. И Петър Шрайнер подготвя едно голямо издание на немски язик и един съкратен вариант на български, който ще се отнася главно за нашата история. Но най-голямото негово откритие е, че вероятен автор на тези приписки е Охридският архиепископ Теофилакт. Да. И да кажа, той е бил архиепископ в края на 11 и началото на 12 век, като Петър Шрайнер предатира и неговата смърт. Тя не е както до сега смятахме около 1126 г., да, а много по-рано малко след 1108 година. Това се дължи на една Той грешка. Той имаше и че 108 е напуснал, пък е починал с 26-та. Да. Uh, просто uh, ни делят, може би, няколко месеца от uh, появата на uh, това издание. И надявам се тогава ще можем да кажем... Еми, ще направим доста предаване повече... и с вас, и с, надявам се и с самия Петър Шайдер, който Нища. говори прекрасно български, между другото. Сега, нещо друго така ме провокира от това, което казахте. Теофилак Хохрицки. Ние знаем, че архиепископ Теофилак български, както е написано на неговите съчинения на лати... Не, изданието, нали, най-старото на латински, а, той е разполагал с някакви извори, които днес той пише за, за, за Борис Михаил, нали, различни неща. А, за Стивенополските мъченици. Нали? Има много интересни... Интересно е, че явно той е разполагал да с някакви български накопише, да които днес ги няма. Да, най-вероятно това са български хроники, които да, да. той е могъл да прочете, пребивавайки в Охрид. И казва някои неща, които днес се оспорва. Например, дали цар Симеон има от царска титла, но тък му Теофилак казва, той, писе, той беше първият цар да, на така, българите. Да, да знае и казва много неща... Той казва за, за мощи на Борис Михаил, защото има такъв спор. Борис Михаил дали е бил канонизиран, да. ами има нали, да, различни така съмнителни неща в това, обаче Теофилат казва има мощи и чудеса. Значи канонизиран е точка по въпроса. Въпросът е, че да. култа по-късно е изоставен е... по неизвестни причини. и, и това е, е да, така е. е. Така да се каже, наш дълг да открием защо това е станало. Но той знае и за Климент Охрицхи и казва, той беше ръкоположен за пръв епископ на български език. И, е език, да. а, какво повече. и то не на българския народ, а той там казва глоса, не казва да, етнос. Да. Така че Теофилакт Охрицхи а, преди малко похвалих Ана Комлина, той по нищо не отстъпва на нейната ерозиция. Да. Един голям познавач не само на богослужебната и библейската литература, но и на историята в този е, район и, и и пишейки в писмата си, оплаквайки се от положението, в което се намира, той непрекъснато се оплаква от е, моите мокренци българи, е, сред да. които живея. Е, и казва... Пише на виденския епископ, те нападат, нищо не се с моите българи. Да, и понякога така иронизира и обижда местните, като казва, че охритчани слушали неговото слово, както магаря слуша лира. Ами като си спомням, пари към лазът, който му скъсва нервите, нали може би до някъде е обяснимо, но той може да не, не, да не сме му особено симпатични, защото все пак той е от Константинопол, в Охрит, който е неставнимо, но той изключително много в ти българската история и, и, и особено а, своята църква, Охридската, Ти спаси с България. Значи това е църква. някаква интересна традиция сред по-образованите архиепископи на Охрид, защото същото се случва и с а, неговия, а, така, взел поста му човек, а, а, архиепископ Димитър, Хуматиан или Хуматин, хуматин както, както да. напоследък принципе, беше да. е, уточнено неговото име, който, говорите за Климент, казва, той е дал много неща на нас, българите. Да, да. Което показва, че всъщност ползва и някакви български извори. Самия, и... самия Димитър Хоматиан не е българин. Да. Не е българин, а казва онзи Борис, който след като се покръсти, постави каменни стълбове, които да известят това събитие. И до сега стоят. Ние имаме балшинския надпис, който е. Да, той точно всъщност такъв. го е виждал. Да, да, той го е виждал. Да го е виждал. Да. Това е. Но а, ако говорим още за памета за Самуил, тя се появява отново непосредствено след възстанието на Асени Петър в писмата на цар Калуян до папа Инкенти да, III. И той казва, както намираме в нашите книги, че връзки са имали с Рим един, казва, е Самуил, втори Петър и трети Симеон. Симеон, Петър и Самуил, точно така. Но да. дали те са имали или това е било демонстрация от страна на Калуян, това е спорен въпрос. Но факт е, че самия Калуян смята това да. за, за свои предшественици. Аз ще ви напомня нещо друго, за което бях писал в една от статиите в тия сбодници. Когато Сак Ангел нали, казва, че е победил Петър и Асен, един византийски съда Лъв Монастириот, така малко подигдавателно казва, той е по-велик от Василий, защото Василий целият си живот се занимаваше с българите. Нашия император нали, с един поход. Монастири е името на Битолев. Всъщност този да. съдия е имал битолски корени, и явно там местната памет за жестоката съпротива и борба е да. била жива. Да. И... и едно завещание, ще ви моля да кажете, това завещание, което бил оставил Василий II. Да, да. че в случай, че българите отново възстанат. Няма да може с един или с два похода да бъдат победени, а ще трябват много походи. А казва, пак този Исак с един уж поход ги победи. Като това завещание било в някакъв манастин, сега не мога да спомня, някъде в Мала Азия, т.е. имало е такова завещание, не е просто някакъв блъв, нали, някакъв мит. <кък> да, оставил, оставил е спомен, спомен сред самите ромеи, че е оставил подобно Завещание и този Василий а, а, никак не е бил глупав владетел. А, и той е бил не само а, подобно на Самуил, неуморим войн, който от Армения до Италия и България е воювал, но когато той вече окончателно покорява България в своите грамоти, на няколко пъти подчертава, че трябва да се запазят нещата така, както, както са, били. са били при. А, Самуил и при цар Петър. Или, примерно, при цар Петър дадена епископия имаше толкова парици и клитици, нека да, даже някъде им дава повече. А самия Василий така с доста, а, как да кажа, економична политика спрямо църквата. Но... Да, и данъчната система да, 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 да се запази всичко, всичко да се запази сред българите така, както е било, именно за да не се предизвикват бунтове и възстания, което пък се случва след а, а, неговата смърт на Василий. И още нещо, което е интересно при Калуян, пишейки за Самуил и за другите български владетели, той казва, че те са от един и същи род. Те са прадоучители, мои, даже казва в едно да. от писмата. Значи българите много добре знаят своята история, особено българските владетели, и вероятно в Търново по някакъв начин са били запазени сведения или документи, дори да, да кажем, от епохата на цар Симеон, на цар Петър, на цар Самуил. Само ще припомня медалена на умортак, къде е намерен на царевец. Тоест, дали, първите ни владетели на Второто царство очевидно са кумулирали някаква памет, която виждаме, че и много добре са познавали. И прочутия да. надпис Търновски, наречен, да, да. на Умуртак, да, е поставен да. в църквата Свети 40 мъченици. Тоест, където има един надпис на Крум, освен този на... Това, на това, това търсене на приемственост е, е много интересно. На времето на него обърна внимание вашия учител в Велико Търново, да. Велико Търнов университет, уважавания професор Йордан Андреев, светла му памет. Е, наистина, Асеневци, Асеневата династия е търсила не само да манифестира, да демонстрира тази приемственост, но и да я докаже. Ми само да припомним Петър и Асен, когато след първия поход на Исак Ангел бягат при куманите и се връщат с подкрепления, казват, че ще обединят българските дни, както е било някога. Паристион с България. Тогава България е, Скопие, нали? Паристион, не е България. От гледна точка на византийската терминология по Дунавието. Но сега нещо друго да, ще ви помоля да обясните на нашите зрители. Появих се на един пак така западен колега едно мнение, че това бългадолобие се е нещо много късно, че е някаква легенда. Как стоят нещата? Че едва ли не е... Това е някаква митология българска. Самия Василий не е бил чак толкова ненавиждан от нашите предци. Този колега Пол Стивенсън, Стивенсън. който а, преди 20 години написа една книга, а, легендата за българоубиеца, а, има една основна теза, че м, всъщност този термин се появява у Никита е едва след като цар Калуян а, се провъзгласява за Ромеоктонос, да, Ромеобиец. Да. И а, Никита Хуният едва ли не измисля този термин за Василий българо Първо трябва да кажем, че тази практика за убиец на други народи имаме още от римските императори. Германо-убиец, готски, гот... германски да, убиец. и така нататък. И Василий е използвал тази традиция, като ако се върна на нашия Британски колега се оказва, че той не знае славянски езици, още по-малко старобългарски. И е, нашият колега а, Ангел Николов да, му показа всичките грешки. Е, показа, нали, че в старобългарската литература е, това понятие, този термин на зловеш българобият, Uh, всъщност е бил в uh, такава употреба още в средата на 11-ти да, век, век и, по рано да. И uh, така, само един извор тук да посочим, който uh, е много показателен: житието на Йоанн Нови Тракийски, uh, в което за светеца се казва, той живя по времето на Онзи Василий, който така се прочу, че получи прякор заради войните си с българите. Да, което е категорично и то съвременно доказателство. Още нещо, а, ще ви помоля да припомните само на зрителите, 2015-та, когато Иван Владислав през Сетина а, е на път да повтори нали, катастрофа, в смисъл да победи Василий, нашите войници, виждайки императора, казват, бягайте! Царят. Идва царят. Някаква демонична фигура. Да. Бежите, бежите, от, Цесар. От сесат, да. Защото титлата Цар тогава се произнася именно Сесар, Цесар. Да. И, а, тоест, и самите византийски автори, живеейки сред българите, свидетелите, са използвали тяхната, а, тяхната реч. А, така че Василий, Василии в а, този момент, той е искал да прекъсне българската царска династия. Вие показахте как се скарва помежду си Ароновци и Самуиловци, с особено с Иван Владислав и Гаврил Радомир, цялата тази да, той операция с Кавхана Теодора. Настройва, Настроива да. Иван Владислав да убие Гаврил Радомир, а в същото време организира убийство на Иван Владислав от Кавхан Теодор. Да, но... царят в последния момент се усеща и успява да го предотврати. Но всичко това показва, че Василий искал изкорен да отсече българската династия, да не се появяват нови владетели. И вероятно това е било неговото условие, когато царица Мария и чергубоила Богдан му предават царството, да не се възцари а, нов владетел, какъвто е Персиян II. Нека да покажем тази миниатюра. Няколко пъти колегите я показваха с да. някакъв набег към мене, но аз не реагирах. Това е един, една миниатюра много интересна, много важна от е, Венецианския псалтид на Василий II. Не от е, менология известния, а е, е, Венецианския псалтид. Там в нозете на Василий II има 8 души българи. Точно под копието е точно пресиян. Нали, последния владетел, той там е облечен точно като него. Това е моята теория. Сега аз не знам а, дали колегата Николов е напълно съгласен, но не случайно българските принцове са платени на другия край на империята, за да нямат пряко съпрокуштоверия с българските сини. И, и, и именно по тази причина Персиан, или Пресиян, както да. вече се нарича, той стои в продължение на около 3 месеца в планината Томор заедно с братята си, там се укрива. Но най-накрая припасите им свършат, те са били принудени да се предадат. Но така е или иначе е, тук се навързват всичките причини и последствия и те трябва да се имат предвид. А именно, Василий II не е признавал, че Самуил е цар. Не е случайно в грамотите, той не го нарича цар, нарича Петър, и... Петър цар. А Самуил само го нарича Самуил. Ще помоля колегите само да покажат за няколко секунди надгробният надпис на Парсиян тъй като благодарение на Войчет Кадалчик на други, на, най-вече на този чешки учен, славист, беше излезе този, сензационно този надпис. Това стана 80-те години. Княз Пресиян. Съдележит лежит княз Пресиян. Имаше сподове, но последното из, е, изследване на Мариан Виздал и на колегата е, Николов от е, Шуменския университет показва, че това е надписа. Ето той е княз тук, не е, а както Иван Владислав е в български. Значи, нашия елит е правил някакви опити да така дипломатически да, yeah, да реши е въпроса. Това от Михал от да. в днешна Словакия се намира. Михалът на Унгарски, в някогашна uh, Унгария. Нали, неговото пътуване до, до този регион да ще остане загадка за нас, но е факт, че по-късно там е живяла православна общност, така че може би има някакъв контакт. Но а, мисълта ми беше следната. А, Василий не признава действията на Самуил като действие на а, друга държава, апостасия, а иска да възстание. каже, че това е апостасия, възстание на за Петър негови поданици. Да. И именно пък това е причината той тези пленници да не ги избива, а да ги ослепява. А да ги ослепява. Той дори не ги използва, както в други случаи, да ги прати на някой фронт да воюват. А именно ослеп... ослепяването е знак, че това е апостасия. Че са бунтовници. Да. Че са бунтовници бунтовници надушават а... свещения порядък. Тоест, а, ние виждаме, че има много такива косвени доказателства, които когато се подредят а, като един исторически разказ, всичко си идва на мястото. И а, много лесно може да се опонира на а, хора, които не разбират от историята, както се оказва, или не искат да разбират на запад от ДВ сега, понеже а, имаме буквално няколко минути, не повече от 2-3 минути, ще помоля колегата, само а, колегата Георги Николов, той. А, това беше много хубава идея, може би под влияние на Елка Тайкова, да се вкарат тези поетични текстове. Това, което казва Далчев, да не го предразказвам, защото той е много интересен. А, как част от нашата а, българска идентичност, от нашия ген е спомена за Самуил, за неговите ослепени войни. Нещо, което в Скопия е крайно време да проумеят. Е, Наскоро имах да. възможност да го кажа и в една друга телевизия. Може би няма друг наш средновековен владетел, за който да са написани толкова много така е. и поетични, и е, е, художествени произведения от прозата. Едно от е, най-красивите обаче и същевременно твърде е, е, така лично като чувство е това на Атанас Далчев. Цитирам. И българи съм не заради твоята слава и твоите подвизи и твоята бранна сила, а заради той, че съм бесилен да забравя за ослепелите бойци на Самуила. Това беше чудесно за финал на нашия разговор. Сърдечно благодаря на колегата Гелги Николов. Да се надяваме, че не, в недалечно бъдеще ще може да коментираме едно ново издание на извод, в който какъвто Иоанн Скилица, да купи, с който съдържа, надявам се, много ценна информация. Благодаря ви още веднъж, колега Николов. Да е. До нови срещи, уважаеми зрители.